Тя е доброто в кошмара. Тя е любовта, направена за двама, заключена в тялото на един. Тя е по-лоша от смъртта. Смъртта дава добро, защото спира болката и дава покой. А тя взима покоя и остава болка. Тя е последният щастливо изживян миг, който сънуваме. Тя не може без теб. Все някой трябва да изкрещи. Чудовище и да избяга като по филмите. А нито в един филм няма сцена, в която чудовището бива прегърнато. Свикнали сме да слагаме етикет с успокоение, като на буркан, от рафта на предразсъдъка. Свикнали сме да пазим хубавото за някога, като зимнина, а тя събира топлина и не я затваря, а предава. Тя е улица в краен квартал, предградие на суетата. Тя е плочка на тротоара, върху която децата от улицата рисуват усмивки. Тя е покривът на кулата, от която вижда всички, и никой не намира сили да се качи при нея. Тя няма парфюм, с който да пленява сетивата на хората, приближили се до нея. Думите й вършат това и остават дори по-дълго, от който и да е аромат. Тя е последната похотлива мисъл на монаха, преди да сложи расото. Тя е като гузната ти съвест, загърби думите ти, за да е с теб, а изгуби себе си. Тя беше награда, но никой не спечели първото място. Някои жени се раждат, за да са в сънищата на любимите, а тя е родена да бъде мечтан мираж в пустинята. Тя е черно-бяла, а както знаем, само черно-бялото остава в историята на времето. Тя е от друго време, което никога не е било. Тя е там, със светлина, отразена от сцената, с чаша класическа музика. Тя ненавижда пуканки в шепа срещу спектакъл. Актьорите слагат маска и излизат на сцената, а тя би захвърлила маската, за да излезе на сцената. Тя може да играе много роли, но не с всеки. Случва се да й правят забележка за позицията на микрофона, но тя не говори с устни, а сваля микрофона до нивото на сърцето си, за да го чуят. Тя е стоп-кадърът във филма, който превърташ отново и отново, неспособен да се насладиш на усещането й. Автентичен етюд, който не е игран, роля, която не се е случила, неизказана реплика. Другите търсят светлината под прожектора, а тя е тази, която осветява хората. Тя е патос в стих, тя е емоцията след изречението, тя е чувството в куплета. Тя никога няма да отсече, но винаги ще посади доброто в зрителя. Въпреки това, все се намира някой да извика от тъмното, хулейки нещо от сцената на нейния живот. Тя спуска тежката завеса не за край, а за ново начало. Посветено на жените. Автор Атанас Нанков.